this is get the chicken one. Foxy. Той няма малко да видиш. Съди се. Фокси, защо мога да запиш на твоите бебета Мечо? Фокси? Трябва да ще извери сърсна. Дози, чоп. She's much more brave when her mom is here. And those two, they do not stop jumping. Foxy! Stiga, Ozzy! Stiga, mom! Where to? I'm going to go to the Foxy. So, mom, so, Foxy, Foxy, mom. Foxy, mom. Foxy. Ozzy! Nezo. Nezo, mom, you get it. Мака мама на сватка. Тя се дома дали 40 сантиметри, so we don't know the farthest. So we cannot say how big the box is called. Нестор. And it's not very much. Нестичка, къде мама си си скрива, бебе? Къде писенци си си скрива, мамче? О, мамина куко. Мамина мънинка кукотя. Несторче, защо мама си си скрива? Ела малко кукусно. Несторко, ела сънчече. Ози, не ти, мама. Ози, джабе, он ми. Нестор. Несторче. Несо и кадринг върха, мама. И кой се гуси тук? О, кой се гуси тук? Къде мама си гусиш? Фоксичка, куку, мамин. Куку ми писи. Фоксинка. Мамина бебе. Мамина мамка тя. У нема мамка тя. И така мамка сладка. Низо. И низо. Низо. Кома си красиво, мам. Кома си красиво, мети. Ти си приятно. Сега с камера е фатко. Шо е урал припиши се. Мастер извери ханзам бой. Фоксинка. Фоксичка. Не се изхепи тук да върха, мам. Хи-хи. Си харин е. Не сторете лапи, мама Мечо. Къде е мама Мечо? Къде е мама Теренци? Къде е твоята мама Миси? Къде е мама Бебе? Ох, не мама сладък той. Хайде ни при мама. Иди при мама Мечо. Хайде, зайче. Разбойници. Нестор, че ойде ли при мама Мечо? Нестор, Нестор. Който мама миско? Къде мама? Къде си си скрил миско ти? Който момент си си скрил писи? О, зайко. Има ми малък зайко той. Има зайко. Не чучи. Мисли? Не са си къде мама си си скрил там. Миска се в мама ли миси? Как си успокоили се мама малко сега? Успокоили миси? Успокоила ли ми си си, мама? Успокоила ли ми си си, Мечо? Нецичко! Нецичка! Писенче! Зобчето! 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 Нещо че, маничко! Маничко! Исус Юки! Исус Юки! Нецичка, нецичка. Мамочка, да нецичка тя. Нестурче.